Много от присъствалите пожелаха да направим моделно събитие, което да е посветено на Ваня Петкова, която или 15 годишнина на смъртта. Няма да говоря повече, публиката сте не случайни хора, знаете достатъчно не само за Ваня Петкова, за всичките тези 4 големи женски имена на нашата поезия. Аз само искам да споделя едно кратко писмо, което дойде от Виена сутринта. Канейки гости, аз съм поканила и Катя Кремза, която е поетеса, живее във Виена, но понякога често си идва в България и аз не винаги знам дали е тук, дали е там. И тя ми е отговорила последния начин. Благодаря за поканата, мила Кате. Безкрайно съжалявам, че няма да мога да присъствам. Ваня Петкова ми е кумир. След една среща с нея на живо, още в гимназията, събрах смелост да пиша стиховете си. Тя беше вдъхновяваща, независима и ни вдъхна смелост, остави ни послание, че всичко е възможно и трябва да вярваме в себе си. И това, което ми написа в едно второ писъмце, е, че тя при следващото си идване в България непременно иска да присъства на този спектакъл, но, за съжаление, той е последния в София. Но аз и казах, може би е добре този забележителен, артистичен проект да гостува в Виена. Мисля, че тази вечер Оля трябва да ни убеди, че това наистина е една бъдеща съдба, една бъдеща покана. Добър вечер. Благодаря на домакините, на Катя Заграфова, на господин Капралов. Малко съм височка, няма да съм слагала толкова. Благодаря на публиката, благодаря на всички вас, че днес сте тук и уважихте нашето събитие, което го правим с огромно желание за всички вас. И не бих искала да бъда многословна, а бих искала да ви покажа това, което сме ви приготвили. А то ще бъде една изненада за всички вас. Колкото и да сте чели за Ваня Петкова, да знаете, виждам в залата, защото аз всичко виждам, това е професионална информация, виждам в залата много хора, които идват за втори или трети път на нашия спектакъл, защото да, вие сте за първи, защото те повтарят и потретват, защото са убедени, че ще извадиме нещо от чекмеджето. Нещо ново ще изскочи от чекмеджето. И ние ще се постараем днес да ви покажем Ваня Петкова в една светлина, в която много от вас няма откъде да я видите и къде да разберете тези истории, които ще ви покажем. И като начало би ви помолила да изключите звука на прекрасните устройства, с които ни наблюдават от всякъде. Изключете звука, за да може да ни наблюдават сега от Сириус и да чуете посланието от Сириус. Аз съм Сириус, от съзвездието Кентавър. Блестя с най-загадъчната светлина върху устните на безсърдечен мавър и в тайните луни на любовта. Аз съм Сириус, самотна и далечна. Всичко в мене е обратно на света. Моята болка е, че съм осъдена да бъда вечна. Моята радост е да търся красота. Аз съм Сириус. Планините ми са гроздове червени, в рубините на вино златопенно. Корените пък корони са при мене и годината започва не с пролет, а с зима черна.
Истината истина е само. Щом излъжеш, слънцето изгасва. Няма думи върху мене, няма. Има погледи, мъгливи или ясни. Аз съм Сириус. Аз съм всичко в любовта, което лудост и безумие наричат. Аз съм 100 сърца в сърцето, ала никой не посмя да ме обича. Който се допря до мен, на пепел стана. Който ме погледна, ослепя. Който пожела да бъдем двама, 2 пъти от мълния умря. Аз съм Сириус, самотна и далечна, тъй обратна на света суров, че сменила бих 100-кратно своята вечност за най-простата в света любов. Чухте автентичния глас на Ваня Петкова и нейното послание от Сириус. Ваня Петкова – неповторима, недостижима, космополитна, любяща и любима, непокорна и неразбрана. Така пишеха за нея критиците. Но какво знаем всъщност за нея? За нейния земен път, който започва от бабата и дядото на Ваня Петкова по бащина линия. Иван Искендеров, белогвардейски генерал от Ростов-на-Дон, служил в армията на император Николай II в дивизията на Врангел, и неговата съпруга Анастасия Жицкая от Полтава, Украина, графиня Анастасия Жицкая. Те бягат за България, били са насочени към Франция, но по незнайни причини остават в България и не къде да е, а в старопрестолната столица Велико Търново. Там им се раждат 3 деца. Анастасия, Александър, който е в рокличка, така са обичали момчетата на времето, и Пьотър, който е в фуражката, след което му дават, за да се интегрират по-лесно, българското име Петко. Петко пораства, става голям мъж и се пренася семейството в София, където среща една невероятна красавица, мис София, Василка, с истинското име Василиса, родом от Бургас, но били гърци, емигранти след Балканската война. Всъщност, майката на Василиса, баба Олга, моята прабаба Олга, чието име нося, е дошла в България с още 4 брата и сестри, които са раздадени български семейства, и се загубва нишката. Това е бабата на Ваня Петкова, моята прабаба, а портрет е рисуван от Ваня Петкова как баба Олга спи на една пейка и затова е с затворени очи. Рисуван е портрета с креди. Били са толкова бедни, че са нямали дори боички или пастели, а с кредите на майката на Ваня Петкова, която е била обикновена шивачка, е нарисуван този портрет. И така, на Василка и на Петко им се ражда едно огромно бебе, 5 кила и 100, на улица Здраве 13, пред майчин дом в момента. Ванчето, никога не е обичала да й казват Иванка, защото в кръщелното от Свети Седмочисленици пише Ивана. Ванчето е била доста палаво дете като малка и е поискала да й купат някакъв домашен любимец. И те за голяма беля и купуват едно зайче. Любимото зайче на Ванчето. Ах, това зайче, каква заешка история е изиграло на семейството. Моята баба Василка или Василиса е била шивачка преди много богат евреин, господин Майер. Там е шиела палта. За добрата си работа господин Майер подарява кутия шоколадови бомбони. На времето да има шоколадови бомбони е нещо велико. Баба ми миличката, те били бедни, я скрива между плодовете, за да не я намери Ванчето никога. Но Ванчето наблюдавала къде са скрили бомбоните, изяла цялата кутия, защото тя от малка обичаше сладко. И всичко, което зайчето е правило, след като зайчето хапне, тя го е завила в пергаментите на
кутията, скриват кутията пак в платовете и един петък идва едно аристократично белогвардейско семейство на седянка и било почерпено с заешките бомбони. Амбициозните аристократи, родители купуват цигулка на детето си и я затварят в една стая да свири, но тя свири на сила. Тя свири, но няма желание да свири на тази цигулка. Един ден баба ми отива при Ванга и Ванга й казва: не го мъчете той дете, няма да стане от нея цигуларка. Виждам я заровена в книги и това, което ще напише, ще стигне до небето. Баба ми, шивачката, нищо не е разбрала от тези изказвания на Ванга, но вие ги запомнете, защото след това ще разберете какво е казала Ванга. И така седяла Ванчето, свирила на цигулката и един ден на перваза каца едно връбче. И тя вижда, че то е свободно. То може да кацне, да отлети, когато си иска. А тя е заключена в стаята и свири на тази цигулка на сила. Тогава тя взима един молив и пише първото си стихотворение на 7 годишна възраст, а на 10 годишна възраст стихотворението е публикувано в Славиче. И това първо стихотворение го забелязва не кой да е, а Йосиф Цанков, който се буквално влюбва в поезията на тази малка, невръстна поетеса, едно дете. И пожелава тя да му напише текстове за неговите песни. Тя е била съвсем млада. Така тя се запознава с Йосиф Цанков. А Йосиф Цанков я запознава с Блага Димитрова. И тогава Блага и казва: всичко, което си написала, донеси да го видя. И така, студентските години на Ваня Петкова, 3 години ние приемат в университета, защото е внучка на белогвардейци. Тези 3 години, едва от третата година я приемат славянска филология с втора специалност немски. А през всичките тези 3 години, докато не я приемат в университета, тя върши мъжка работа. Кара електрокар в завод 6 септември. Разтоварва тежки товари. И докато кара електрокар на амбалажната хартия, рисува картините, които вие видяхте в съседната зала и пише първите си стихосбирки. 65-та година излиза първата й книга «Солени ветрове», посветена на нейната първа и голяма любов Нури Садик, красивият нубиец от Судан. Впоследствие моят баща. През студентските години те двамата се сприятеляват с югославската поетеса Весна Парун и стават изключително близки приятели. След време тя пише, посвещава тази книга на Солени ветрове на Веснуш с любовно чувство на крокодил от Нил Ванкуш. 65-та, така те са си комуникирали. И по една невероятна случайност имате възможността само вие и само днес да видите оригинала на тази книга, която е притежание на Катя Зографова и на Литературният музей. Ето го, оригиналът на книгата. А 67 година става знаменателна година за Ваня Петкова. Тя прави бум в издаването, издава 3 книги: "Куршуми в пясъка", "Грешница" и "Привличане". Същата година е знаменателна и защото в нея се раждам аз. И затова тя на мен посвещава "Грешница". Но какво става? Изведнъж "Грешница" е иззета от всички рафтове, защото БКП обвинява Ваня Петкова, че пише еротична поезия, която не съответства с комунистическия морал. Книгата е иззета, няма е, хората я приписват на ръка. И изведнъж книгата е прочетена от Людмила Живкова, която така се влюбва в тази неземна, красива, любовна лирика, че моли баща си да върне книгата по стелажите. И второто издание, 68-ма, вече е в книжарниците. Когато бай Тошо се запознава с Ваня Петкова и се сприятеляват в последствие, той казал: "Ванче, Ванче, ти си голема работа." Но това не попречва Ваня Петкова да остане вярна на себе си, на вярата си, на религията си, на Господ. И никога не е приета в партията заради кръста на врата си. На времето Панталей Зарев, който беше председател на Съюза на писателите, и каза: "Махни този кръст от врата си, за да те приемем в партията." А тя каза: "Кръста ще падне само с главата ми."
И така 70-те и 80-те години са наистина златните десетилетия в кариерата на Ваня Петкова. Тогава тя е официално назначена вече на щаб в литературен фронт с заповед, виждате оригинала, подписана от Любомир Левчев. Тогава започват и нейните рецитали и под крилото на майката аз бях не просто като нейна дъщеря, а като нейн творчески спътник, тъй като свиря на пиано, навсякъде и правих музикалния съпровод на рециталите, където нямаше пиано, пусках музика и така обикаляхме България и света. Детството ми беше интересно, пъстро, много повлия на моята професия на журналист. Между Куба, Судан и СССР, където се срещахме с интересни личности, оставили отпечатък за цял живот. Куба, най-близкият приятел на Ваня Петкова, Николас Гилен, известният кубински поет, който по случайност е роден на една и съща дата с Ваня Петкова, 10 юли. Бях първи клас. Живеехме в един хотел, Хавана Либре. Слязах да си купа сладолет, в Куба е най-вкусният сладолет. В асансьора видях един човек, който на фуражката си, на каскета си, имаше значка на Че Гевара. Попитах го на испански: сеньор, защо носите значка на Че Гевара на каскета си? А той ми каза: чика, момиченце, защото това е моят син. Тогава аз го взех за ръка и бързо му казах: сеньор, пор фавор, елата да ви запозная с майка ми. Тя пише книга за вашия син. А бях едва 7 годишна. До този миг Ваня Петкова и Ернесто Гевара Линч станаха най-близки приятели в Куба. Намерихме поредица от кореспонденция на писма между Ернесто Гевара Линч и Ваня Петкова. Това е последното писмо, а вие сте единствените щастливци тази вечер, които ще видите оригиналният почерк на бащата на Че Гевара, Ернесто Гевара Линч. Последното писмо до Ваня Петкова. И така през 1975 година Ваня Петкова става доктор по испанска филология в университета Хосе Марти в Хавана, където живеехме до 1978. Прибрахме се в България и от тогава започнаха нейните срещи с колеги и приятели. Евгений Евтушенко, с него бяха по-своему луди. Разбираха се невероятно и си говориха в рими, на руски в рими. Валентин Разпутин, един от изключителните руски новелисти и романисти. Снимката е във Варна, 1983 година. Той е автор на много романи, един от най-известните, които е Майка, мати. На снимката виждате Уилям Сароян, американеца от арменски происход, който имаше честта да присъства на авторски рецитал на Ваня Петкова и излизайки от залата каза: чувствам се години подмладен. Уилям Сароян. С този човек те направиха една изключително духовна връзка. Булато Коджава много пъти е бил и в дома ни. Тази плоча се съхранява в къща музей Ваня Петкова. Толкова бяха близко духовно, че при последната им среща, 81-а, той каза: Ваничка, Ваничка, сега разбирам за кого съм написал песента Ваше Величество женщина. Официално я посвещавам на теб. Женщина, Ваше Величество, как вы пришли сюда, о, ваш приход, как пожарище, дымно и трудно дышать, но заходите, пожалуйста, что же на пороге стоять? Кто вы такая, откуда вы? Ах, я смешной человек. Просто вы не перепутали улицу, город и век. С Любо Левчев те не бяха просто служител на СДП и подчинен, тъй като той дълги години беше председател на Съюза на писателите. Те останаха изключителни приятели, едно истинско приятелство до края. На снимката виждате Ваня Петкова с Любомир Левчев на път за тенис корта. Много търсих моята снимка с него, но при следващия път. Аз играех с него тенис и имах честта веднъж да го бия. А го бих по простата причина, защото играе с лявата ръка. Това е споменът за Любо Левчев.
Елисавета Багряна заемаше специално място в живота и творчеството на Ваня Петкова. Те бяха близки приятелки, въпреки разликата във възрастта. А снимката е историческа. Виждате Елисавета Багряна, Ваня Петкова и моят баща Нури Садик да посрещат на мавзолея, на балкона на мавзолея, не кого да е, а тогавашния президент на Египет Гамал Абдел Насър. И така Елисавета беше като майка, като по-голяма сестра и просто наставничката на Ваня Петкова, както в живота, така и в перото, в поезията. Фактът, че поетесата се омъжила за тъмнокож чужденец в онези времена, послужи като допълнителна пречка в кариерата на младата поетеса, изгряваща в комунистическия строй в България. Това обаче не спря Ваня да твори и да използва перото си в борбата с расизма и ксенофобията по света. Стихотворения като "Кой обиди черно дете", "Убиха Мартин Лутър Кинг", Рей Чарлз, "Слава Америка" и "Макеба" служат като ярък пример за нейната борба против расизма. С Ясер Арафат, президента на Палестина и Нобеловия лауреат за мир, винаги говориха за мир при срещите им и тя всеки път му подаряваше по едно стихотворение за Палестина. Толкова желаеха мирът, който, уви, до ден днешен никой не го вижда. Тази снимка майка ми я нарече "Три танкиста, три висола друга, екипаж машин е бойвой". И ще ви кажа защо машин е бойвой. С Любо Левчев те бяха кротки приятели. Но когато младата 17-годишна поетеса отиде при Божидар Божилов, за да й напечата няколко стихотворения в списанието, той каза: "Седни ми на коленете, моето момиче, и тогава ще те напечатам". И тя такъв шамар му заби, че той падна от стола. И от тогава разбра, че това са наистина три танкиста, три висола друга. Георги Джагаров беше много духовно свързан с Ваня Петкова. Тя, освен че е носител на наградата Георги Джагаров, ще стане по-късно дума и за това. Те много се разбираха и като приятели. Той изигра изключителна роля в нейния личен живот. С този човек, с този голям, велик български поет, човекът с голям очи, се разбираха просто с поглед. Дамян винаги идваше вкъщи да се оплаква. Той не идваше да чете поезия, а да се оплаква от живота, от несправедливостите, от сивото ежедневие. Тя му беше като отдушник. А после сядаха, смееха се и пишеха гениалните си стихове. Но това бяха човеците, приятелите на Ваня Петкова. Имаше едно приятелче, което изключително я вдъхновяваше с мъркането си нощем. И това беше Джеки Лънчес Джо Хъкълбери Фин. Или накратко Джонката. Любимата котка, любимия котарак на Ваня Петкова. По какво си приличат Блага Димитрова, Ваня Петкова и Весна Парон? По котките. И трите поетеси са обожавали котките. Дори Блага се е подписвала с котка. Има нещо в тези котки, за да бъдат толкова обичани от поетите. Ваня Петкова е автор на 37 книги. Поезията й е преведена на над 13 езика, вече станаха 15, миналата година я преведоха на химни. Влиза в историята с над 800 рецитала в страната и чужбина. Рециталите й бяха определени като моноспектакли. Залите бяха пълни, хората плачеха, цветята не можеха да се изнесат от залата. Тя правише фурор на сцената и не даваше нито една актриса да я рецитира, освен две, които й бяха приятелки и я чувстваха нейната духовност, нейната вътрешност. Това е Йорданка Кузманова и Невена Коканова. В съседната зала, в витрината, изложбената витрина, подарихме единствената покана на Националния литературен музей от съвместният спектакъл на Ваня Петкова и Невена Коканова, който се е казвал "Изповед на две жени". Оригиналната покана е в съседната зала. През 80-та година Ваня Петкова получава наградата на Съюза на българските писатели за стихосбирката си "Обет за мълчание". Година
година по-късно Хайгашот Агасян, нашият приятел, пише песен по едно от основните стихотворения "Арменски очи", което в годините се превръща в символичен химн на арменската общност в България и винаги Хайго я изпълнява, когато се отбелязва кошмарният геноцид. Помните ли онези думи на Ванга, че поезията на Ваня Петкова ще стигне в облаците и бедната ни баба Василка нищо не е разбрала? Тя стигна до облаците, защото Ваня Петкова стана единствената поетеса в света, изнесла 3 авторски рецитала моноспектакли на 4 езика в самолет по време на полет 1983 година. София, Москва, София, Дамаск, София, Берлин. Поканите за единствения в света поетичен полет са в съседната зала, също дарени на Литературният музей, и вие лично може да се убедите в истинността на тези рецитали. Тя написана една от тях с почерка си "Първият света", музикално-поетичен рецитал, изнесен в самолет по време на полет с гръб на движението. София, Москва, София, Дамаск, София, Берлин. Предложена съм за Гинес. Тя е предложена за рекордите на Гинес. А в полета на връщане от Москва за София, наши пасажери и зрители, тъй като аз правих музиката, бяха група "Сигнал", които винаги ще потвърдят този полет. Петя знаеше всичко за поезията. Веднага усичаше кой е добър и кой не. Впечатляващо беше, че харесваше Христо Фотев, Ваня Петкова и други, защото нали обикновено за младите таланти историята започва и завършва с самите тях. Таня Шахова спомени за Петя Добарова. След време майката на Петя Добарова се среща с Ваня Петкова и подарява писмата и дневника на Петя с автограф на Ваня Петкова и скрица от душата на Петя Мария Добарова, 17.9.1991 Бургас. А в едно интервю, едно от последните интервюта на Ваня Петкова в списание "Ева", 2005 година, Ваня Петкова беше попитана: коя българска поетеса според вас ви надминава? Или по-скоро бихте нарекли своя любима такава? Отговорът бе категоричен: Петя Добарова. Още ме боли сърцето за това, което се случи. Представете ли си само как тя би писала днес? В съседната зала вие видяхте Ваня Петкова художника. Много от вас се очудиха, че е рисувала. За мое голямо съжаление, не можах да донеса всичките картини, които са 50, но вие сте добре дошли в село Езерово да видите цялата експозиция с постоянната изложба. Но вероятно малцина от вас знаят, че Ваня Петкова е автор на над 30 песни. Всичките тези песни са били хит за своето време. Ние естествено няма да ви показваме всичките 30, не се плашете, но сме отделили по един куплет от най-големите нейни хитове, които това поколение тук 100% ги помните. И така? Маргарет Николова, "Любовта на юнгата", композитор Йосиф Цанков. Момиче го плаче на стария гей, а слънцето скача, косата играй. Юнга, юнга, не тръгвай сега, юнга, юнга, подай ми ръка, юнга, юнга, пред дългия път, двете очи ще те спра. Стая барба! Прегърнал платното добро, а рибите слагаха кротко в ръцете своето сребро. Барба, барба, морски корити отнете любовта. Барба, барба, всеки влюбен ти напомня младостта. Мими Николова, "Не дей ми казва с Богом" и "Закъсняло писмо". Отново Йосиф Цанков. Не дей ми казва тази вечер с Богом, ела до мен и пак ме прегани.
приятел, светла му памет, Александър Савелий. Старите камбани, номинирана за мелодия на годината 70. Старите камбани край морето, чайки свигат своите гнезда, тях нощуват сладко ветровете, спира там загубена звезда. Бим-бам-бум, заспира градчето, бим-бам-бум, вълните трептят. Бим-бам-бум, на пясъка светло рибарски огньове горят. Хайгашот Агасян и неговите прословути арменски очи. Със сънища недосънвани до днес, кой вашето безгрижие ще бъде и вашата вековечна чест. Огромна, като това севана, те никога затворени не спят, те вечно бдят над нова рана, своите жертви се броят. Дори рок е написан по стих на Ваня Петкова. Зайчето, група Дисонанс и Ники Томов. Скочи от балкона на запрос, измислил си храсти и полета, премина в космоса без вапно и без глас, без шум, без свободата ти превзета. А аз се люшкам на перваза колебливо, обръщайки очи в страх назад, където мака с коварство убило човешкият натъпкан. И аз съм като те, но ти успя. Как се помада, лапия до тебе. И аз съм като те, но ти успя. Как се помада, лапия до тебе. Група Фактор, влюбена в мен. Пианиста на група Фактор е на последния треп, точно в шефа на Националния литературен музей. Благодаря, Румен. Обичам те. Група Вираж по музика на Асен Драгнев, композиторът на група Атлас. Която миналата година Диан Неделчев написа по стихотворението на Ваня Петкова «Бъди». В изпълнение на Диан Неделчев има вече над 10 000 слушания в интернет.
беше нашата музикална пауза, за да ви запознаем с музикалното творчество на Ваня Петкова. През 1983 година тя издава авторска плоча, издадена от Балкан Тон, с нейно авторско изпълнение на най-добрите й стихове. През 1991 година Елисавета Багряна, Блага Димитрова и Ваня Петкова стават единствените българки, вписани в световната англоязична енциклопедия на жените писателки и поети гении, така пише в оригинала. Сирия и Украйна, двете любими страни на поетесата. Тя беше между тези две страни постоянно. През 90-те години прекарва голяма част от времето си точно там. Докато живее в Дамаск, пише арабски морски новели и превежда поезията на Низар Кабани от арабски на български. А докато живее в Одеса, превежда поезията на Тарас Шевченко, Леся Украинка, Едуард Успенски, Дмитро Павличко, Степан Пушек. Всички украински поети са преведени от нея от украински на български. Но двамата и внука, Джозеф и Насър, я заковават окончателно в България 1996 година. След 2000-та година ние нарекахме този период цветния период в живота ни, милениума. Тя напуска града и решава да се изсели в източните Родопи, където купува къща и остава там, в село Езерово, откъдето аз сега дойдох специално за нашият спектакъл. Тук тя посреща гости от много страни, включително и от Украйна. 2007 година в Родопите прекарва последните 9 години от живота си, където пише и последните си творби. През 2005 година Ваня Петкова става втори поред притежател на Националната литературна награда Георги Джаворов за цялостно творчество. През същата година тя става носител на отличието Златен век с почетен знак, печат на цар Симеон Велики за цялостен принос в развитието и популяризирането на българската култура по света, връчен от президента Георги Първанов. С Евгения Евтушенка отново се видяха за последно. И двамата 2006-та. Когато се видяха, и двамата се очудиха, че са облечени абсолютно еднакво. Те и двамата обичаха синият цвят заради лудите им сини очи. И тогава дядя Женя, за мен той си остана дядя Женя, и каза: Ваничка, Ваничка, тебя природа създала в едно единствено екземпляре. Ваня, теб те е създала природата в един единствен екземпляр. Тя го погледна и каза: не, Женя, ти си втория. Значителната част от нейните произведения спадат към направлението българска маринистика и са написани в град Созопол. Открито изразената адмирация на поетесата към морето е показателно демонстрирана в стихосбирки като Синята книга и Пиратски стихове и високо оценена от български литературен критик, най-известен в тази област, Георги Николов. След спокойното си дарование, чудесната Ваня Петкова прокарва вододел пред миналото, съхранявайки го в реквием на истинността. Ови, Пиратски стихове става последната стихосбирка на Ваня Петкова, издадена приживе. Тя не я дочака, тя видя само предпечата. Посвети я на нейния любим актьор Джони Деп. Стиховете си, защо ги нарекох пиратски? Защото всички те са откраднати от оскъдните минути на щастие и радост в моя бурен живот. Моята поезия не е родена в топла постеля или върху килима пред компютъра. Тя е родена между шамари и умруци, между пистолети и ножове, между следствие и бягства, между белезници и ритници, между арабски екшени в пустините на Сирия и Судан, между самолети, коли, параходи и коне, между бандити и проститутки и неблагодарни любимци, между небето и земята, между живота и смъртта. Родена от пирати, живях като пиратка и пиратството е в кръвта ми. На 26 април
2009 година, седмица след излизането на пиратски стихове, на предпечата, Ваня Петкова не почина. За нас тя отлетя на Сириус. Година по-късно паметна вечер се проведе в чест на Ваня Петкова в Народната библиотека с премиера на първата книга, издадена посмъртно, арменска песен, издадена със съдействието на посолството на Армения в България. През 2011 Българската академия на науките вписва името на Ваня Петкова посмъртно в 9-тия том на голямата енциклопедия България, а през 2019 Съюза на испаноговорящите журналисти в България и присъждат посмъртно званието Обединител на култури. В завещанието, което пазим, Ваня Петкова ясно беше написала 3 неща. Стихосбирката и пиратски стихове да бъде лично предадена на Джони Деп. Паметникът в село Бяла река в чест на войните освободители и загинали за свободата на България да бъде възстановен и издигнат над земята. И къщата в село Езерово да бъде превърната в музей на моята личност и творчество. Паметникът в чест на войните освободители в село Бяла река до 2021 година изглеждаше така. Успях да изпълня нейното завещание, нейната заръка. И в момента паметника на 18-та дивизия на генерал Йосиф Гурко изглежда така. Ние правим паметници, не ги рушим. Къща музей Ваня Петкова вече е готова и посреща гости от цялата страна и чужбина. Непрекъснато се правят литературни вечери. Всеки месец имаме литературни събития. Даже виждате на горната снимка. Синът на големия художник Никола Манев направи голямо дарение за къща музей Ваня Петкова и картините са там. Това са всичките ордени, медали, приносите на Ваня Петкова се съхраняват прецизно от нас, нейните наследници, в къща музей Ваня Петкова. А каква е съдбата на пиратски стихове, на третото нейно желание? Лос-Анджелес, Калифорния, САЩ. През 1921 година стихосбирката пиратски стихове беше изцяло преведена на английски език от младата българска поетеса и английски филолог Снежана Соколова и издадена там, в Л.А., от втория внук на поетесата Джозеф Алахмет. А през 2023 година той изпълни нейната заръка и Джони Деп получи пиратски стихове. Това значи за мен света. Благодаря ти, братко. Бог да благослови паметта й, каза Джони Деп. Обаче изведнъж забеляза, че снимат книгата наопаки и каза: чакай, трябва и тя да присъства с нас на снимката. Правим я втори дубъл, както е прието при актьорите. През 2024 година, заедно с Джозеф, с моя син и с издателство Книгомания, на които сме изключително благодарни, ние възродихме името на Ваня Петкова, която ни я знаеха младите, а другите я бяха позабравили. Издадахме уникална антология "Аз съм Сириус", като събрахме 5 книги, но не просто ги събрахме, а избрахме за вас, читателите, 100 стихотворения, най-доброто от най-доброто. И романът "Бог е любов", нейният автобиографичен роман, скриван от властите 50 години. Днес ще ви направим една кратка и нетрадиционна презентация на двете книги. Видяхте Ваня Петкова художникът, видяхте Ваня Петкова текстописецът, а сега съм ви приготвила един репертуар от Ваня Петкова различната. Ще видите майката, ще чуете по-скоро майката, любимата, любовницата, бунтара, тази, която зашлевяваше шамари. Ще чуете и ще усетите онази Ваня Петкова,
лято всъщност беше. И така, мълчание. С протегнати шии дърветата пият от стомната на небето, оковават с тревожни копита уморената пръст конете. Земята е свята икона сред тревите изрусели. Земята е пълна с жадни мадони за любов подлудели. Земята покълва от стотици неоткрити светове. Земята е пълна с светици, родили незаконни синове. И вие, които не ме познавате, имате право да мълчите само. Даже ако ви свети дяволът с Венерът на моето рамо, даже устните ми да ви приличат на разрязан нар посред лято и с разсъблеченото слънце да тичам към страстта на обятието, даже да държите изплъзващата се риба на моето тяло озряло и вихърът на косите ми да ви шиба пред морското огледало. Мълчете! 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 Защото аз съм ритъм трескав от пулса на светлината, защото съм просто фреска върху иконата на земята. Мълчете! Браво! Прословутата грешница, какво толкова бай точно намери тази грешница, да я изе от стилажите? Първите 3 изречения са погадаличкали партията. Грешница. Ето, аз съм грешница. Казвам това, което мисля. Целувам устни, които искам. И очи свят на езеро, и очи свят на лешници, аз до дъно разплисквам. Ето, аз съм грешница. Има хиляди закони измислени, които трябва да ме унищожат. В хиляди листови изписани моите присъди тежат. Алчни ръце се протягат към душата ми с грешни пръсти. Безпътни нозе се надбягват да ме разпънат на кръста. 1000 слънца фалшиви изгарят, за да ме ослепят. Заливат ме с потоци диви, слава, за да ме претопят. Но аз си оставам грешница. И след всички враждебни викове, и след всяка грешка пиша стихове. Грешница. Едно стихотворение, което включихме днес специално за Катя Зографова. Той изобщо не е в нашия репертуар. Катя, да се радваш, да ти създадем радост и на теб. Едно стихотворение, което е не мога да... Кинематографично. Да. Абе все едно, че гледате филм. На гръцки означава красота. Орео. Жената беше много млада, с особената хубост на безкрайното. Тя всяка вечер пъргаво се качваше по рибените скелети на мачтите. Смехът ти се разчупваше и падаше, като мозайка по изсъхналите палуби в тежките води на Мауните. Тя плуваше. Рибарите я гледаха, а малките делфини на гърдите й блестяха в капките и скачаха пред нея. И после галеше в смолистите коруби изгасналите перки на морумите. И пееше. Пееше, прегърнала бедрата си, като горяща потъмняла струна. Тя пееше
пееше все гръцки песни. Жените на рибарите я мразеха и тихичко проклинаха намръщени, че техните мъже се връщат късно в малиновия сок на нощите. Жените на рибарите я мразеха, а тя не знаеше кого обича. Пристанището в пръстите й плачеше и някой от даляните я викаше, но тя се тръгваше, загадъчно усмихната, с особената хубост на безкрайното, което никога не можеше да стигне една любов, заключена в граници. Не, аз съм Влада. Нощ на дъното. През тази нощ смокините озряха в солените пера на двата гларуса и запълзя от бездните разбудени на фосфора със звездието пламо. Аз попитах тъмните ти устни за името на нашето пълнолуние. Тогава ти доплува до очите ми от призрачното дъно на небето и като блясък на криле до мен достигна 2000-та мъдрост на човека. И ти потъна бавно в раменете ми. Вълните на телата ни се люшнаха и някъде в зелената безбрежност в една вълна събраха изумруда си. А ние се превърнахме в амфибии и паднахме на бронзовото дъно. Родината на първите ни клетки прегръщаше бедрата и очите ни. Зелените сърца на водораслите топтяха в гнездата на косите ни и грееха опалови и чисти в коралите звездите многолистни. А горе падаха лилавите смокини, а в тази нощ озряваше земята и ние на рамени с първите си истини отплувахме обратно. Тези две стихотворения, ако трябва да я сравним с художник, бяха абстракциите на Ваня Петкова. А сега да се върнем на земята, да се върнем абсолютно на земята, на полето. Едно стихотворение, в което трябва да внимават всички мъже. Те са много тази вечер. Проклятие. Да отидеш с жена в полето, в онзи миг, когато тъмнината с дъждопад от лепкави капини пада и звездите с уси червени звънват в напъпналия от целувки въздух. Да отидеш с жена в полето и жена непроменена да я върнеш, както е била преди да тръгнеш. Грях си сторил, грях голям си сторил, а пак тялото ти, като топъл хляб да вдига пара и под ризата ти 100 щурчета да изгарят и след всичко неначупен да останеш. Грях си сторил, грях голям си сторил, а тревата тичаше в краката ти и те теглеше надолу, все надолу и увисваше на силните ти лакти тази нощ, като жена безволна, и се мяташе реката в двата бряга, хваната и все неуловима. Ти от себе си безсмислено избяга, ти не пожела тогава да ме имаш. Да отидеш за жена в полето и жена непроменена да я върнеш, както е била преди да тръгнеш. Ах, дано в камък се превърнеш. В миг
тъмнината с дъждопад от лепкави капини пада и звездите с уси червени звънват. И любов не е любов с пощада. А сега в едно стихотворение все пак трябва да чуем и нещо патриотично. Обещах, че ще ви я покажа в различна светлина. Цялото ми детство в едно стихотворение. Кой обиди черно дете? Кой посмя? Кой посмя? Ето аз, нож изваден в ръцете извих. И повярвайте, някой от на вас мога. Боже мой, Боже мой, по-добре стих. Кой посмя? Чий език раздвоен, подла дума и съска, но език на пантера в мен друга дума за някой изблъсква. Кой посмя? Кой посмя как изглежда лицето на човека, наречен човек? Даже атом от сълза на детето ще тежи върху него цял век. Кой посмя? Кой? Може би няма деца? Или сам е нераждан и се мъдри в паспорта му думата гражданин? Кой посмя? Този ли? На бюрото с стиклите в тих кабинет, дето излиза след бурите и си пие тихичко млякото с мед? Или онзи с ръцете омаслени, дето слага кофраш и бетон? Или трети, над някакви ясли, който клати глава като кон? Кой е? Кой е? Не зная, но зная, че плаче детска душа на света и вярата в нея е вече сираче, а мащеха любовта. Казвам ви, нож в ръцете държа. Не един грях, с чаша горчива изпих. Някой от вас как можа? Господи, мога по-добре стих. Голямата любов на моя съпруг Юрий Садик и баща ми. Обичам те. Обичам те с бръзните ви дръгни. Обичам те с устните, с косата. Обичам те в тръпчинките, кафяви. Обичам те сред облака, върху земята. Обичам те в чашката на мака, в капка мед, в капчица отрова. Обичам те с дишането, с мрака. Обичам те под старата луна, с луната нова. Обичам те в дъжда, в хръсталака, с пчелите, оплождащи полето. Обичам те за смян на мръщен, плакал. Обичам те до края на сърцето. Обичам те, макар и чужд, без мене. Обичам те безсънна и в съня. Тъй много те обичам, тъй безмерно дори да имаш и след мен жена. Но пак оставам необичана и чужда. И на открите островът ми див, и ветровете имат само нужда да пренощуват върху моя бряг красив. И само чайките с вълните ме целуват, а аз, свидетелка на чуждата любов, самотна, с рибите добри лудувам, очакваща спасителния лов. Очакваща най-после златна мрежа и робството, което ми прилича, тъй сладко и горчиво неизбежно мен някой, някога да ме обича. Но страх ви е, моряци и рибари, пирати, даже вас обзема страх, че моят остров вулканично пари и който стъпи върху него става прах.
Затой самотна да обичам трябва. Обичам те така, обичам те с виното и хляба, подаден ти от детската ръка. Обичам те. Изобщо не пляскайте и не се радвайте, защото какво идва след голямата любов? Какво? Разочарованието. Изневярата. Болката. Перуанката. Перуанката, дето се спуска от Андите, с дланите тесни, с тънки кокосови глезени. Перуанката, дето пере Рио Гранде и бананите реже на кръглички резени. Перуанката, с плитките рибени кости и вишневи бузи. Перуанката с питките, питките кукурузени, по великите пости. Перуанката страшна, с кафявите ябълки под пончото прашно, дето носи кама на едното бедро и мляка от ламо, мляко от ламо в синьо ведро. Перуанката ланшна, дето продаваше стриди и един матадор заради нея загуби 12 кориди. Перуанката, с тебе заварих в къщи. Ти нозете змийски прегръщаше и даваше цялата наша империя, дето за толкова с години я бяхме намерили. Ти даваше титли, които получих след като всички науки изучих и я кичеше с моята златна корона, дето наследник родих ти за трона. Ти я кръщаваше с моето име и измисляше думи, рими, ай, карамба, за една мимолетна минута да потънеш на дявола скута. И закапа кръвта ми, като кръв на ранена вълчица, в дома ми, коя в дома ми беше истинската императрица. Перуанката. Към финала сме. Не се отчаивайте. Скъпи приятели, за вас Ваня Петкова е личността, поетесата. За мен, освен че очевидното, нали, моята баба, която ме отгледала, която аз изключително много обичам, тя ми беше най-близкият приятел. Въпреки нашата огромна разлика в годините, когато тя се замина 2009 година, аз бях едва на 13 години. И въпреки тази огромна, гигантска разлика, по някакъв начин ние имахме особена връзка. Но аз никога не разбирах, когато бях мъничък, за какво е целият този шум. Телевизии, известни личности в къщи и така. Въобще не разбирах и на детето, естествено, че тези неща не му правят впечатление. И тя реши да ме заведе на нейн рецитал. Най-накрая. Аз бях може би на около 8 години. Най-накрая разбрах какво е рецитал, коя е баба ми и какво означава въобще поезия. И там чух едно стихотворение, в което се влюбих, което помня до ден днешен. Не само това, тя самата лично ми е казвала: помни. Бъди. Бъди такъв, какъвто си. Велик, добър, непоносим. Бъди такъв, какъвто си. И нито миг не се старай в чужда роля да навлизаш. И нито миг друг не играй. И не надявай чужда риза. А най-голямата, най-трудна роля е да играеш себе си в света. И искрено един път да се молиш не за любов на някого, на любовта.
Бъди такъв, какъвто си. На този свят с двойно име, като монета с две страни. Не страшно, ако си душевно зрим. Болката пред всичките боли. Но въпреки това гол остани. И нека някакъв хлапак след теб да тича цял живот. Ще може, вярвай ми, ще може пак наклон един да светне плод. Бъди такъв, какъвто си. Неприемлив, нехармоничен, некрасив. В ярък, слънчев ден, в ден до лудосив. Бъди такъв, какъвто си. И Ваня Петкова, майката, тази, семейството, домакинята е следващото стихотворение, с което стихотворение ви каня всички вас да посетите нейния дом в село Езерово, къща-музей Ваня Петкова. Плодородие. Къщата ми да е пълна искам с вино, с хляб и с деца. Руйно вино вътре да се плиска, като дъжд от 100 слънца. Къщата ми на хамбар да стане, всеки ъгъл люлка да държи. Само тъй лекувам смъртоносни рани, всичко друго просто не важи. Гости нека идват и отиват, масата все сложена да бъде. От любов при мене нека се напиват. За любов аз никого не съдя. Нека смях прозорците разтваря, нека чаши в стените всеки чупи, че живот такъв не се повтаря, нито с нещо може да се купи. 7 дечурлига върху пода, 7 топли питки да търкалят, да се чуди и диви народа. Дните 7 сякаш си играят, цялата земя да минат и обърнат, радост, болка, всичко да изпитат, но след време пак при мен да се завърнат и за 7 топли питки да ме питат. Къщата ми да е пълна искам с вино, с хляб и с дечурлига. Пред света сама поемам риска, че един живот за тях ми стига. Едно стихотворение. Тук сме двамата и ще няма микрофон, защото мисля, че ще ми стигнат още гласовите струни. Едно стихотворение, написано 2009 година, което до ден днешен е абсолютно актуално, за съжаление. И за голямо съжаление ще бъде актуално още толкова. Уви. Копелета! Чуйте ме, проклети, дипломати, депутати, политици! Жалките за хляба ми монети няма да ви стигнат и за трици. Стреляйте се, пукайте се денонощно. Аз ще гледам и ще чакам края. На поезията рева мощен може да взриви на парламента рая. Пръскайте си черепите празни, бизнесмени, наркомани и обратни. А аз ще гледам вашите съблазни с билетите безплатни. И накрая ще му дойде края. Осъдете, осъдете всичките поети, погребете ни под огън и куршуми, но отново ще покълнат нашите куплети с яростни ками от думи. И накрая ще му дойде край. В пустинята от трупове и гилзи някакво детенце
голо ще играе. Спадналото от дърво, меченце, гризли. Това беше от нас и тъй като започнахме с Ваня Петкова, с нейният глас, започнахме с нейното послание от Сириус, ако си спомняте. Сега ще завършим достойно отново с нея, с нейното пророчество. Ще умре във вторник, в късно лято, като недопито вино, чашата кристална на деня, а над мене ято птици непознати с крила далечни ще звънят. Ще умре във вторник, на земя далечна, под едно дърво, което ми говори, че жена бях смъртна, че жена бях вечна и добра, и лоша за различни хора. Ще умре във вторник. Вие тук ще чуете русите тополи, как с камбани бият своите обувки. Тихичко събуйте и влезнете меко на майка ми в двора. С китара стара, стих от мен изпейте. Целунете челото на дъщеря ми и не дайте си отива. Ах, не дайте, сам самички ги оставя само. Излъжете ги, че аз ще се завърна с портокали, с песни и с хълка венчална. Излъжете ги, че пак ще ги прегърна и ще бъде срещата ни вечна, непрощална. Излъжете майка ми и дъщеря ми. Ще умра във вторник, късно лято, като недопито вино, чашата кристална на деня, а над мене ято птици непознати, с крила далечни ще звънят. Ще умра във вторник. Слънцето ще мине с динено фенерче, лекичко по хълма. Тука нощ ще иде с пелерина синя, там, където аз съм, вече ще се съмва. Ще умра във вторник. Всички стихотворения, които чухте тази вечер, са събрани в антологията Аз съм Сириус, която може да си закупите, когато отидем в съседната зала на чаша вино, на една почерпка за душата на Ваня Петкова. И тъй като поетичната част приключи, само с две думи ще ви кажа за романа «Бог е любов». Романът беше скриван 50 години от Ваня Петкова. Как разбрахме, че е скриван 50 години? В романа аз съм на 8. В момента съм точно на 58. Романът го намерих преди 15 години. Тя го е крила 35. И 15 пак прави 50. Аз го намерих, прочетах го и го скрих в стария съндък, защото не повярвах и аз на новата власт и го скрих също. На времето за тези думи, които са написани в романа «Бог е любов», се отиваше директно в БНР, без компромиси.
Тя го е криела, престава да го пише 89-та, също не вярвайки на новата власт. С две думи за героините на романа, за да видите самия трейлър. Направихме представянето на романа миналата година през ноември с две блестящи млади актриси, които изиграха Ваня Петкова. Всъщност в романа става въпрос за две героини – Олга Жицкая и Нина Котленко. И двете са емигрантки от Русия и образът на двете героини всъщност е Ваня Петкова. Тя е кодирала себе си майсторски с нейното перо в двете героини. Олга Жицкая е лекар-психиатър. Ваня Петкова не е искала да става поетеса, това ѝ е било като хоби. Истинското нейно желание е било да стане лекар-психиатър. И така тя взима първото име на едната си баба Олга, фамилията на баба си украинката Жицкая и прави събирателният измислен образ на Олга Жицкая. Но с стиховете си. Но тя пееше. Тя пееше така на пияното вкъщи, че съседката от третият етаж чукаше по тръбите. От силата на гласа й, от силното мецо-сопрано. Втората героиня, Нина Котленко, е също нейният прототип. Тези две героини се срещат. И какво става по-нататък? Е всъщност недовършеният ти роман. Уви, недовършен, но тя остава план на романа. И то планът е написан на руски. По планът може да прочетете колко много неща е трябвало още да напише. Вероятно, героинята ни ще ги напише или не. Но, нека да видим какво е казала самата Ваня Петкова. Ще трябва малко време. Може да разкажеш още нещо? Имаме малко технически проблем с трейлера. Не е проблем. Време. В романа има много кодове, ако си вземете романа Бог и любов. Между другото, той стана бестселър, защото само за 2 месеца Книгомания продаде половината тираж, което автоматично прави книгата бестселър. Наистина е изключително завладяващо четиво. Аз намерих ръкопис с почерка ѝ. Заключих се в къщата в село Езерово 5 месеца, 4 месеца и половина, за да го препиша. Защото само аз разбирам почерка ѝ. Това беше къртовски труд, но аз много исках българският читател да се докосне до истинската Ваня Петкова. Това е абсолютно истинският ти живот. Но тъй като тя е имала страхове, че ще бъде намерен роман от властите, е сложила определени кодове, които аз ще ви ги издам тази вечер, защото вие сте тук и се надявам да вземете романа. Имената на близките, на семейството ни, които са в романа, са кодирани. Те са обърнати наопаки. Вие ще видите кой е обърнат и как всички са кодирани. Моята героиня се казва със съвсем друго име. Аз съм Алисия, защото на гръцки Алисия значи не забравя. И тя е искала по някакъв начин да ми кодира това послание, да не забравя това, което тя прави и да продължа делото. Когато живеехме в Куба, бяхме доста така зле материално там, тя учеше и работеше вечер. Тя ми купи една кукличка, черна кукличка, защото аз исках да имам кукличка като мен, да прилича на мен, защото в детската градина всички играеха с кукли, които приличат на тях. А тук нямаше кукличка, която прилича на мен. И тази кукла я кръстихме Алисия. Тя е в къщата музей Ваня Петкова и аз много я обичам. И Алисия е в романа. В романа ще срещнете една много интересна глава, в която Ваня Петкова говори за началника и фирмата и цялото страшно, отвратително, гнусно, мерзавско, не мога да подбера повече синоними, въпреки че съм филолог, гадното отношение на този началник към нея и какво се опитвал да прави. Началника, това е код, тя е кодирала. Страната също е кодирана, някаква тропическа страна. Страната по предговор ще разберете, че е африканска. Началника е българският посланник,
в тази страна и сами се сещате, че ако някога на времето властите прочетат какво е правил българския посланник, тя ще отиде в Белене, не той. И всъщност фирмата, не е фирмата, а е посолството. Така че ви пожелавам, като си вземете романа, приятно четене на истината за Ваня Петкова. Можем да видим трейлър. Дали ще може някои лампите всички обратно? Най-отляво. Супер. Благодаря. След всичко, което казах, всичко, което не съм направила през моя живот, е много трудничко. Романа ми, когато излезе, той ще бъде бестселър, сигурно. Тогава вече ще бъде по-дебело. Книгомания представя. Предварително знае, че това искрено първо въписание няма да бъде публикувано тук. А може би ще бъде един ден, но това бе причината да не оформя тази писмена рана, символично наречена книга или дневник, през тези 20 години. Моето все още неизлекувано от страданието и вярата от Щеславия ме караше да пише само неща, които ще видят бял свят. И така издават 25 книги свободна и политическа поезия, публикувани и преведени, но никъде не казах истината. Тази объркана от болка и рани книга идва тъкмо на време. Пишеха символично 25 години и все не успях. Не мога повече да мълча. Мога да кажа, че животът ми е бил един бесен галоп върху барутен склад. Бог и любов. Житие на една свята грешница. Тайният и незавършен автобиографичен роман на Ваня Петкова. Скъпи приятели, това беше всичко от нас тази вечер. Малко дългичко, но комбинирахме доста неща, за да бъде по-съдържателно. Сега ви моля, ако имате някакви въпроси, но... Впечатлителен спектакъл. Не съм виждала и чувала толкова достойни наследници. Защото съм изморена малко, забравям винаги да все пак да кажа кой прави всичко това. Корицата и на двете книги е негово дело. Художественото оформление на двете книги е негово дело, защото той е и художник. И цялата режисура и на двата спектакъла, защото Бог и любов е отделен спектакъл с актриси, и двата спектакъла са отрежисирани и подбрани от него. Аз съм един прост, обикновен изпълнител. Първо ще даваме. Значи, нали е казано, давай за да получаваш, така че първо да даваме. Ние с Катя Зографова, прекрасната наша Катя Зографова, вашите аплодисменти за Катя Зографова, която е наш домакин, ни покани, толкова много така си паснахме в този тандем за възраждането на Тая, както и да било. Но ние сме изключително благодарни и тя все ми казваше, знам за писмата. Аз казвам, кои писма, Катя, за какво става дума? Писмата между баба ти и Весна Парова. Трябва да ги намериш. Аз казвам, добре, ще ги намеря. Тъй като майка ми все каза, че ще ги намери и никога не ги е намирала и ми звъни от село Езеро, аз съм в София повечето време, и ми казва, няма ги писмата. Писмата ги няма, моля те, трябва нещо да направим, обещали сме на Катя. Аз викам, аз съм обещал на Катя, аз ще ги намеря. И точно така се и случи. Катя, ти може после да разкажеш как точно се случи, но това, което подаряваме на теб и на Националния литературен музей е копия от писмото на Весна Парон към Ваня Петкова с автентичния почерк на прекрасната Весна Парон. В мен е оригиналът. Само вие вижте тази вече оригиналите. Друго не е виждал. Автентичният почерк на Весна Парон с писалка. Дали има кой да ни снима? Да, някой да ни снима, защото аз съм от другата.
някой не да. Това е оригинала на почерка на Весна Павлова. Това остава Националния литературен музей. За България, реално. Да. А сега, който има да дава подаръците, заповяда. Благодаря ви. Румен, искаш нещо да ни дадеш, сигурно? Искам да ви представя, Снежа сега седи звездите накрая, пианиста на група Фактор, които изпяха стихотворението "Обичам те". Да. Аз нищо не знам. Да, казвай сега. Тя не знае за този мултимедиен диск. Това е всичко на Фактор 286 песни, включително на английски, турнетите Германия, където и идеи. Вътре всичко започва с Ваня Петкова. Първата песен на Фактор, първи голям хит с тази песен, Фактор става известен с стихотворението на Ваня Петкова. Тя не го е виждала, вътре го има Ваня Петкова и ще го намериш къде. Сега, давам ти още нещо, което... Това е много ценно. Първата песен на група Фактор е била на Ваня Петкова. Това е много ценен подарък за мен. Една книга, това е всичко за нашата група и историите там по пътя на Ваня Петкова и ние сме страдали много, забранявани. Ще прочетеш. Да, много ти благодаря. Трогната съм. Лично за теб. Трогната съм. Лично за мен. Румен, скъпи приятели, пианиста на Фактор, написа уникална песен, която скоро ще чуете. Не трябва да кажем. В памет на Александър Савелиев, на блестящият композитор, който загина януари месец от газовата бутилка. Аз написах стихотворението, Румен го облече в музика. На погребението на Сашко изпратихме го с аплодисменти. Това ми беше, може би, най-близкия съратник. Аз съм се учил от него. И тя на погребението видях публикувано прощална песен. Обещах, че ще напиша песен. 40 дена не можах. Сядам, плача. Аз никога не съм писал музика за пари или по поръчка. И викам, Саши, прати ми нещо, много се забавих. Тръгнах до фирмата и седнах, погледнах и имах нот на всичко, Сашко ми го пратил доле. Песента е страхотна. По принцип, Оля е страхотен човек и нейното семейство. Благодаря ти. Браво! Снежана Тодорова, председател на Съюза на българските журналисти. Заповядай, Снежа. И отиваме да пиеме вино вече. Съюзът на българските журналисти е щастлив, че имаме такъв член на Съюза на журналистите, каквато е Олга. Прекрасно благодаря. Просто нямам думи да изразя възхитата си от тази поетична вечер, от този празник, който ми дарихте днес. Благодаря. Имах възможността да бъда и на двата ваши спектакла и наистина мога да кажа, че всеки път правите приятна изненада на всички зрители, на всички приятели и почитатели на безсмъртното слово на Ваня Петкова. Благодаря ви за това, което правите за нас. Сигурна съм, че ще има нови и нови срещи. Много благодаря на Катя Зографова за всички прекрасни празници, които тук в този гостоприемен музей на Вапцаров стават. Благодаря много. Аз искам да ви даря книги за библиотеката в Езерово. Заповядайте. Много благодарим. Ще направим. Аз съм библиотекаря. Да, библиотекаря. А това на Катя също една книга. Те са на руски език, но аз знам, че вие разказвате вашата майка и баба, говорите много езици. За вас с най-добри пожелания и наистина с огромна признателност за всичко, което правите. Памет на голяма. Много благодарим. Много благодарим. Хайде, приятели, да пием вино.